След като се пържах на бавен огън, от чакане под гранясалото слънце, най-сетне се озовах в зеления гювеч на един автобус, червив от пътници, като швейцарско сирене. One day към обедстая втъпкан бъс ice giving award. Confession boy, long ride and Stetson she ride. Значи, автобусът дойде и се качих, значи. Се гледах, значи, един гражданин, който ми хвана, значи, окото. Видях дългия му врат и плетената пличица около и пличетата около шапката му. Той взе да чумосва съседа си, който го бил настъпвал. По-късно отиде да си седне. После го видях отново на площад Ром. Малко по-късно ще го видиш на площад Ром. Пред гара Сен Лазар. Придружен от някакъв приятел. И ще чуеш следните слова. Това пълто не ти стои добре. Необходимо е да прибавиш едно копче. Гледам някакъв нам къв си да се нафърля на друг нам къв си, защото му правил нам какво си. И отиде да седне. След 2 сата пред Сен Азар го гледам с някакъв приятел, който му даваше нам какво си за неговата дрея. Ще си фраснат по един 100 на 100. Ама не. Ама да. Дай, смачкай му фасана. Скочи му, бе. Пресни го. Айде, бе. Ама не. Взе, че клекна. Лазаре, Да. ти искаш ли да ставаш актьор? Да. А майка ти по-казва по въпроса? Аз от малък съм добър. Виждам аз. В детската градина винаги ми даха всички главни роли.